Сега първо за избора на мед е хубаво хората да знаят от кого си купуват, да се информират. Нали, това, че си го купиш от пазара някъде от някой дядо, не е гаранция, че медът е качествен и истински. Нали, важното е да има история, да има обратна връзка с производителя и да бъде с доказан път на меда, т.е. да знаем откъде купуваме. Това, което при нас много държим е да има обратна връзка с, т.е. работим директно с прекия клиент. Качеството на меда, трудно е понякога на външен вид да се открият разлики, но консистенцията на меда е карамелена, т.е. не трябва да бъде като петмес, не трябва да бъде като олио, нали, да бъде мазен. Съответно, нали, при избора това е водещото, да бъде наистина с гарантиран произход. Относно съхранението, ако се съхранява правилно на, да кажем, до тайна температура, по възможност на тъмно и хладно място, меда няма срок на годност, качествения мед, но за да не се развали, също е важно и да бъде предложен зрял меда, т.е. да не бъде с твърде пресен, за да бъде най-добрите условия за меда са в пчелния кошер. Колкото по-дълго е в пчелния кошер, толкова пчелите се грижат за това да изварят водното съдържание от него и да удължат трайността му. Тоест, колкото е по-качествен меда, по-зрял, толкова по-дълго ще изтрае в годините. Естествено, по препоръки на Българска агенция за безопасност на храните, срока на годност е 3 години. Но реално, ако е качествен меда, няма да се развали и много години напред.